Документалният филм «Горяни» на режисьора Атанас Киряков беше показан тази вечер в Европейския парламент в Брюксел. В присъствието на бившия председател на парламента Ханс Герт Пьотеринг, евродепутати и гости, организаторът на събитието, евродепутатът Андрей Ковачев, посочи, че филмът е опит да се разкаже за горянското движение. Подробности от кореспондента на БНТ в Брюксел Владислав Велев. Потресаващия филм разказва за горяните, движение на няколко хиляди души в България, зле организирани, но решени да окажат съпротива на установяващата се комунистическа власт. Горяните съществуват от 1944 до 56-та година, но това не е много известно. Филма се опитва да запълни тази празнина в познанията. За да не остане България бяло историческо петно, каквото е в момента, или да не бъде България сочена като най-верния сателит на Съветския съюз след 1944 година, ние сме имали едно много сериозно съпротивително движение срещу налаганата в България комунистическа диктатура на щиковете на съветската армия. Режисьорът Атанас Киряков казва, че създаването на филма е било трудно. Но за този тип съпротива, горянското движение, всичко беше толкова скрито. Нямаше никакви следи. И сега, въпреки че е доста късно, аз едва намерих няколко души живи, които са били участници. Показването на филма «Горяни» в Европейския парламент в навечерието на Деня на Европа не е случайно. Така организаторите на прожекцията искат да покажат какво е претърпяла България, докато е била от източната част на желязната завеса.